Просто да направим отбор, който ще да бъде посилен от кой не е Скалевски. В спорта. Значи първото нещо, което е, тези футболисти отидоха в други отбори, предостъпени, за да получат шанс, за да може да си видят, да се сблъскат с мъжкия футбол, който е различен от юношеския. Ако, това го казвам вече за пети път сигурно, ако Цачев беше тук, едва ли щяхте да чуват и никой не ще да говори за Цачев. Цачев щеше да бъде един футболист, който щеше да влиза по-малко, по-рядко, защото в Левски са събрани футболисти. След като Цачев показа в Пирин, че може да играе, нормално е следващия сезон да се върне и да му се даде шанс да играе. Много е грешно тук да мислим, че някой изкуствено на някой трябва да се дава шанс, защото само той юноша на клуба. Да, ние искаме това нещо, но ще искаме от тези хора да докажат, че имат място да играят в първи отбор в Левски, а не да им се дава шанс изкуствено. Другото, което е за Зайков, вече достатъчно дълго говорихме, както от предишното ръководство, така и от сегашното, не беше. Този футболист не беше одобрен. Не можем да подписваме с всички юноши. В един отбор има 20 човека, един набор, който става на 18 години. Че подписват най-добрите, които са в Левски. Не можем да подпишем всеки година с 20, тогава ще да имаме около 500 футболиста с професионални договори. Яно Сков, нова телевизия. Господин Доскович, казахте, че четиримата подзадени или евентуални, които са в Русия, ще се натурали вътре, че колко по-слаб ще е Левски, има ли сили да победите? Първо мисля да Левски имат сили да спечели мача срещу ЦСКА. Със сигурност би били по-силни да тези футболисти тук. И аз вам кажем, просто ми готвим отбора за утрешни матчи. Със сигурност има да всеки един, кой излезе утре на матча, той ще даде всичко от себе си да Левски спечели. Син Достриж, от кога и от кого разбрахте за тази продажа? Аз мога да му отговорим веднага, защото при нас изобщо нещата не вървят на този посок, който ви мислите. На всеки един момент знаех, Гонзо, като директор на клуба, веднага ми се обади и ми знаех на двама след 5 минути за какво става дума. И оттам нататък, кога имам една политика, с това политика съм се съобразил и съгласни с двама. И с това трябва да поемам отговорност. Аз двама поемам отговорност и кажам тук пред всички да поемам отговор за тако нещо или искам Ян по-силен Левски да стане. Продължба, да, защото е днеска бизнес и ви не можете да гарантирате нито на едни хора да е можно да има оферта за тях. Аз мисля, сте достатъчно интелигентни да разберете това. Аз се радвам, господин Достриж, че вие знаете какво аз мисля. Не още се въздържате от чак такива проникновения. Това не е толкова важно. Само, че не ми отговорихте на въпроса. Кога или поне отговорихте на половината въпроса? Не, аз сега отговорих, значи, защото... Питаме, кога? Сега го нападам за нещо. Кога? Не, в сряда отговорих ли ти? Среда. Когато зна аз, зна и той. Аз мисля, че тук не сме на разпит, така че ще преминем към следващия въпрос. Не, наистина все едно сме в съдебната. Давай друг някой въпрос. РИКБГ. Аз казах въпрос. Не, господин Иванов. Какъв е проблема? Проблема е, че ти питаш мене, после питаш него. Не се намираме на съдебната зала. Той ти отговори, че в момента, в който знам аз, знае той. Точно. Ние нямаме тайни един от друг. Аз съм отговорих на въпроса, защото да казах, кой е директор знае от среда, след 5 минути аз знам. РИКБГ. Може би да ме нистер разгледат, а отговорих. Значи не може да е била планирана, след като трансферния прозор затвори на 31 август. Стана просто инцидентно. Разбрахме преди 2 дена за това, което казах. В сряда разбрахме, че има интерес. Клубът е доволен от парите, които се дават, от офертата, която има Рубин. Футболисти също са доволни от тяхните условия. Така че нормално, пак пръщаме се вече, пак въртим в един кръг. Е нормално сега да е малко изненадващо за вас, но тези футболисти е напълно нормално след края на полусезона да бяха продадени трансферно. Но никой не е сигурен, че тогава някой щеше да ги иска и
да дава същите пари, които в момента дават. Дали, Мали? Господин Достанич, какво е положението с Георги Сърмов? Има ли шанс да играе срещу ЦСКА? Смисъл за здравословни играе? Не, той е здрав днеска. Кога се върна съм тук от Виля Реала, направи сме тренировката на пълно с нас и готови за мача. Аз смятам, че може да се окаже изключително успешен ход, не ме разбира криво. И второто, че смятам, че наистина Лески утре може да бие. Все не го изключвам. Аз днеска говорих. Не, защото ти питаш треньора, го питаш един същи въпрос, който пита мен, само че по друг начин. Ти го пита, когато той знае. Аз отговорих, че ние с треньора нямаме тайни. В момента, в който господин Батков ми се обади, аз нормално да съм информирал треньора за това, което ми е казал. Томислав, последни два въпроса. Ами защото предстои тренировка, която... Тренировката не е от 6. Не сме длъжни да дам обяснение. Това е решение на клуба, не сме длъжни да го обсъждаме. Томислав Русев. Георги каза, че много хора са доволни, сигурно не е твоя работа на собственика, тъй като го няма. Да кажеш нещо на тези хора, които са недоволни и се притесняват да речат. Дали са малко или много, никой няма идея от нас тук, да гадаем. Недоволни от... За кое да отговоря? Въпрос? Сега и да обещаваме, че утре ще победим, сега ще бъде смешно. Аз съм сигурен, убеден съм в успех. Убеден съм в футболисти, които имат, че се радат максимално и ще дадат всичко от себе си, за да победят утре. Прогнози... И миналия път ти го казах, това са за тези, които играят еврофутбол. Аз съм убеден, че Левски има сили, че и ще победи. Чоре, не става просто за конкретни мачове, утре, а политиката на Левски, аз съм така, си интересува. Епи, явно си дошъл по-късно, аз точно за политиката говоря преди това. Смирнов, имаш нещо против да не е последен въпрос. Все пак, заради толкова хора, които се интересуват. Ако няма други въпроси, наистина приключим. Добре, задайте си въпросите, само че наистина имаме тренировка в 6 часа и треньорът трябва да се подготви. Задайте си въпросите, не е последен въпрос. Предполагам, че господин Диков има въпроси, или? Господин Сосанич, вие казвате, че не сте марионетка. Да. Но от сряда насам не ви ли минало през лъка да се подадете остатък? След като очевидно е против вашата воля да извършим този трансфер. Ама аз мога да разберам да сте ви началник, но със сигурност да ви доби оставка, нали така? Разбрах ли добре, нали? Или ви мислите сега да трябва да дам оставка, нали? Не, защото върши своя работа, имам една политика на клуба, с която трябва да се съобразим. Съгласен съм напълно, защото искам да имам по-силен Левски. И на момента, кога искам да продам тези поливи, не ли казах,